Окей, здравейте, здравейте! Какво си помислихте, че няма да се появя? Че вече става късно и че може би няма да има медитация? Не е точно така. Знаете ли, аз си го помислих преди малко, защото не се намирам вкъщи, а в София. И буквално до преди 15 минути бях навън. Всъщност бях навън целия следобед. Наслаждавах се изключително много на прекрасното време, толкова хубаво, толкова приятно, толкова топло. Целият град беше пълен с хора по улиците. И аз всъщност винаги харесвам София, когато е неделя, защото тогава града е малко по-спокоен, по-тих. Но може би поради хубавото време, особено по Витошка, беше пълно с хора. Успях да си купя любимите ми кестени, онези кестени за хапване. Успях да се разходя по всички любими места, да видя приятели. О, беше толкова хубаво. Виждам, че влизате. Радвам се. Добре дошли, Роси. Ти чакаш отдавна. Най-после се включваш с нас на живо. Здравей, Мишо. Здравей, Сениха. Майя, здравей. Дори преди малко, когато се връщахме насам, защото ние през целия ден вървяхме пеша, не знам колко, може би сме направили 20 000 крачки, може би повече, минахме в градинката пред Народния театър Иван Вазов и какво ни срещна там. Това не ми се случва за първи път и това много ме радва. Там се събират хора, пускат си музика и играят хора. Не зная дали всички те са от някакъв ансамбъл, от някаква група, не ми приличат на такива, по-скоро са любители от най-различни възрасти. Личи си, че повечето дори не се познават, но те всички се хващат за ръце и играят и винаги развяват българския флаг. Аз пуснах тази вечер в профила си едно живо видео, което снимах докато бях там, докато ги гледах и докато им се радвах. Просто сърцето ми се разтвори. Защото това усещане да бъдем с другите и да почувстваме, че сме заедно, че сме в една енергия, в една вибрация, че сме едно сърце, това за нас българите е някакси рядко усещане, но в същото време е изключително хубаво. Много се надявам повече хора да правят това и не само чрез хората, но и по всякакви други начини, да се хващаме за ръце и да правим нещата заедно. Тази вечер, вероятно, няма да говоря толкова дълго, защото се намирам на място, където нямам стойка за телефона си. В момента си държа телефона в ръката и буквално ще снимам този лайф като селфи на живо. Надявам се, че всички вие сте добре. Аз всъщност дойдох в София, за да присъствам на едно грандиозно събитие на моята мрежова компания. Не е тайна, че аз се занимавам с мрежов маркетинг. Дълги години се чудих какво е нещото, което да ми даде възможност хем да се реализирам в материалния свят, хем да мога да помагам на другите. И мислейки си какво да бъде то, дълго време учейки, следвайки, в интернет следвам доста успешни хора, избрах мрежовия маркетинг, защото първо, че той дава много добра възможност с изключително малка инвестиция да се влезе в бизнеса и да почнеш да го градиш. Второ, той е предизвикателство за всеки един човек, който иска да успее, защото в мрежовия маркетинг никой не те води за носа, но всички хора в възходящата линия всъщност са готови да ти помагат, ако ти си склонен да се учиш, ако си готов да се учиш, ако си позитивен. И ако, разбира се, искаш да работиш в екип. Това е една невероятна система, която дава безплатно обучение, която дава подкрепа, в която се запознаваш с много нови хора, хора интересни, амбициозни, мотивирани, хора отговорни, хора убедени, уверени, готови да се развиват, готови да се учат. И в същото време хора, които поставят за първа своя цел, за своя мисия да помагат на другите. Така че мрежовия маркетинг всъщност е наистина уникален бизнес модел. Както казва Робърт Киосаки, това е най-добрият бизнес модел на 21 век.
при който едновременно ти се учиш, освояваш умения, освояваш знания, похвати, научаваш се как да правиш твоя бизнес, как да започнеш да успяваш и в същото време имаш възможност да помагаш на много други хора. Не казвам всичко това, за да ви зарибя, за да ви поканя в моя мрежа в маркетинг, въпреки че много бих се радвала да намеря партньори сред вас, именно някой от вас да се включа в екипа ми и да можем да работим заедно. Издавам ви тази малка тайна. Аз буквално преди, може би, десетина дни направих една доста голяма инвестиция. Инвестирах сериозна сума в обучение и съм готова да дам безплатно всяка една информация, която ще взема от това обучение на хората, които ще се включат в моя екип. Но защо ви казвам всичко това? Защото смятам, че духовните неща в никакъв случай не са отделно от материалните. До сега през всичките тези години и аз самата съм си мислила, че да имаш пари, да бъдеш уверен и да плуваш в материалния свят, някак си те отделя от духовното. Дори съм се чувствала виновна. Но сега имам друго отношение. Убедена съм, че парите са енергия, при това енергия с изключително висока вибрация. И ако ние нямаме пари, от една страна причината е, че нямаме нужните умения за това да привличаме тази енергия и вибрация. И не само да я привличаме, но и да работим с нея. Ние трябва да се научим и да повишим собствената си енергетика, собствената си вибрация, за да можем в един момент да постигнем хармония с потока на парите, да привлечем потока на изобилието и парите и не само да ги привлечем, но и да изчистим от себе си всички от тези погрешни, неправилни, негативни вярвания и модели, които възпират този поток да потече в живота ни. Не защото сме алчни и не защото искаме да се облагодетелстваме и не защото искаме да се къпем в благополучие и пари, за да се похвалим пред другите, а за да можем да използваме парите като средство да направим добри неща в живота си и да помогнем на много други хора също да подобрят живота си и да помагат на следващите хора да подобряват живота си. Защо не? Всички хора в България имаме такава нужда именно от това. Някой да покаже как. И аз съм готова, ето тук пред вас поемам този ангажимент. Аз ви обещавам, че ще се занимавам с изучаването на начините, способите, методите за това да реализирам духовния си потенциал в материалния свят. И ще споделям всичко това, което науча и с вас, стига това да ви е интересно, за да можем заедно в един момент да предадем това знание на много други хора и да помогнем на много други хора да се избавят от отчаянието, да се избавят от недоволството, да се избавят от това, което си мислят, че е лошата карма, че ние сме орисани, че ние българите сме нещастни, че сме просто хора, на които не им е дадено да имат и да успяват. Винаги гледаме някакси отвъд границите на България и завиждаме на онези народи, които имат. А защо те имат, а ние нямаме, при положение, че нашия дух е в пъти по-силен, че ние имаме много повече дадености, че имаме много по-голям потенциал и в същото време някакси не ни се отдава. Не успяваме, продължаваме да тънем дори в мизерия. И в невежество. Нека не бъдем невежи, а да отворим умовете си, да отворим съзнанията си и да отворим сърцата си, защото, пак казвам, аз съм абсолютно убедена, че ние можем да впрегнем духовния си потенциал в това да ни покаже пътя как да се реализираме в материалния свят, да се реализираме като успешни хора и именно чрез личния си пример да пренесем светлината в живота на хората, които продължават да тънат и да живеят в мрак. Изключително съм амбицирана да успея. Бъдете сигурни, че ще го направя и ще го споделя с вас. Та днес
е първия ден след едно грандиозно събитие, за което започна да говоря и разбира се, отново се отнесох. Това беше деня на успеха на моята мрежова компания. Няма да споменавам нейното име тук, но в една огромна зала в Paradise Mall в София присъстваха близо 1000 души. Е изключително тържествено, изключително вълнуващо. Толкова много млади хора, толкова хубава музика, толкова много усмивки, толкова много аплодисменти, толкова много подкрепа, толкова много позитивност, толкова много мотивация, толкова много енергия имаше в тази зала. Ако можехте да бъдете с мен там и да почувствате цялата тази енергия, нямаше да имате съмнение, че в България нещата са се променили. Не зная как е извън ето тази система на нашия нетворк, на нашия мрежов маркетинг, но когато съм сред хората в компанията, с които гледаме в една посока и всички, които искат да се развиват, искат да се учат и да успяват, сякаш не съм в България, сякаш съм на друго място, сякаш сме някъде в космоса. Това са различни хора. На пръв поглед те са същите познати хора, които виждаме по улицата, с които се срещаме в кафенетата или някъде в библиотеката, с които разговаряме в магазина или у дома си с приятелите си. Но тези хора в погледа си имат абсолютна убеденост, увереност, те имат план и го следват. Те знаят какво искат от живота и са решени да направят всичко възможно да го постигнат. Дисциплина, убеденост, търпение, постоянство. Много съм щастлива, че съм избрала този път, че съм избрала тази компания и че около мен има толкова много активни, организирани, уверени, мотивирани хора. И това наистина много ме зарежда. Та реших да остана още един ден, за да почувствам енергията на града, на София, да се порадвам на хубавото време. И ето ме тук. Сега ще навляза директно в медитацията с езика на душата, защото искам да ви предам и чрез него тази презареденост, тази радост, която усещам вътре в себе си, тази позитивност, тази надежда, тази вяра, тази любов, това, че ние, българите, сме души, които живеят в тела и че трябва да си го припомним. Това, че сме Божии и че няма нищо по-хубаво от това да излъчваме през очите си, през сърцата си, през цялото си същество тази божественост. Поздрав от душата ми! Ихяма асутокова ряпа атава и дигима яде тияса нидишта корото тобайса. Ипхема иди геле тива ару то са пакели ти махани нигере, пията тубора са ми ди геле тива хан. Ипхема ол вош сома гори ти боа да та са кава яма хренда нах еле ки тиара тас. Евариара ша са тая, кели тиара са дудо оре па яре ки нима хана наставия. Ипхема ор туво ебали герева ди диши кели ти тиара шене ере виш са бо яле окура ва явра яма. Ипари хана ди сара тата ти еса кроту толе бакаря махана наса ди яра ти ше така. Pera kora vo ada ta sa yara piale tem. Em ya da sa karo to piale ku sa ba yara chi sa mo de mo sa ba ye pali kare te va yara tia. I ga sa sa ma ye ta sa to to sa ka le pia va ro to. Vo sa va ya va na na sa ka de te te sa te ma ne ne ale di ge ta ta na na sa to ta pa va re te ba yara na. Ima hanana sataga varuto lete payarata. Evyaka savaya morono savariale tuto savayare deshe. Eta vahanana satuto yapakova hamayarata savariya talitiyarata. Anya nasadaya hado doya sheka ayavar adaya latiki bariato. Obhavati takamayara chesate tasaleti tasam. E kamiara ta sua le ti paiare cista che ti pedele che ti teva sa ti bene ne ma ne ne ala che ti a che va ti te sa ta ta sa tutoro po quali ti va ha mani ne sa tutoro sa che ti sa ti ti a che vanna na sa tu le cubara po ta ta ya va hana na ya sa ta mo no da va ya le ti che va ya
И варята сана короту, а паря леки чита, я де се нюмиерити, и во хато то са колетя па, я де тиса, и хатта я рета са магелета та ворето, са порето, опорама я рета, вея герета, и зелете я шита, то са то я дя, угуба манана хаватити, а шите тирето са, да па я лети кевая, и гарета са та мана, но но са та я варетити, и гелите я варети, са те тя урощава я. Жусова я угодя по ототом я ахагани расалия, а та тя лекише, а та та заборота вахема. Ваш субот, моя дом, родом, а та нярджия гудо, павя паллагинас, и ата на нас, а то чубо, тупай сабаяла дегиамат, Авахани на сатака на сади тотозо варя бола дикия вая бах и мядата на тая вая лати охобата самая лати амана на хават и хава суто арчия барото воле пиамания на нах и хаман ана саду доле куата пая воручта вая лишта дедеса гемиарата штаба Borbata da se cali di avare anna hanna na se che via mahini nigare che da li ti cavahiare di ada o to vasta bolia che va aere ti ava aia na ghe te se ghe de se vu uadia di epach e me hanna na kapa o to asa pale avadiara cha ta maria kata inga asa avu to asa ke av osha di ghe di oada ti pe ebe le ki ni ama hanna na vahia И мата тото са калите пая варете таца, като та са пая воде остор калите пая рото му. Умхана на са кати варе не хале тике вая тата. И ше кари идя поре али тике ре вадя, похра тите воле кари вия вадя. Умха тата пая са му калите тите вадя речи са. Укуру пати але ките тите вари ми аре тите тите са ка. Ахна на си кали тите вая тото са та пия ре похатя. Ухали тика ре вия ата та са ми аре кати тите васе. Или ките тите вари ми не аре ките тите бахан. Vuota muas muotet ihan muotit ja ne jäljet jäätä. Eikä vaata tavoro boasa maa jäljet ja maa ja taavassa poja tätä. Ikki paljat ja osut opa jäljet muotit ja ennen ole ja vuodet vuodet tässä maa ja. Ikki maa taava tu osa pialit ja paajar tu osa mi edä jäljet ja ahdi tekeriä. Ikke ba ada samari tu to ashe te quality piare patie de va tutoria piasa o kabaiale ti as am ori te ava puat monana va ti alagana e maya ta yara da sa vote te vole ke ava nana e se ke de asa ta volo lo bare ba monana va yara das E cavoro tu posata lo cuba o mohana vita e le che ti sa ti ti o pare ti pare a tasa vossa mai alla tiana e a catia o a tappa e alla tappa e sotto cotto tu vai a sapore ti vosce ti pare ti ti e che mani ne c'è calite a valta tasia poi ti ti o sa te biale che vorre to so poi a cuore ti per le chiedi ti varie ti asama a tappa e a varo ciò sta a palico to vai a sapore tu vosce mia Itkema ei teeva sotu kol ea paijata tasa. Kepaat asia tu asia mulle kivu hoito apari vuoda ti palikit maali ti isi ti eästä ti vajaa. Eip hänet ti jääri jäp asia kalu tu vajaa vahat ja tepä ata alikit me jääri ti ja alikit me jääri meeni ne hene. Iksi vaha ati kal uusia et vielä ikit vuoda avuori ti palikit pari ti posutu kol ea uali ti pahdia maja. Ikema ni asia puhata ti ke ja asia iti ti alu tukuro vajaa poto ti vaha. Perava osa ate de se ke be ale che te ma e de se ke jo osa el e ma di are che ka me yara ta o ha de bare pa ale che ka ya ro to ka se me ale che ka o ra pa ata te mi ana a fa yara a jo to o e pa ata o to ko e o da is e be de ya e pe ma le to ve o to sa ve ke te te va hi ari te ke le te ke va sta me ni are che es ki te ve aura to so to ti yo wal e te be ara ana e ve le te as me le ki te da va so to to e ki te de ya A te vai ara tu mo asa te ke e te ara ta politika vai ara shi ta to so to ko me ara ta sa vai ara ta ke yama a ne ne ga le shi ya ta te asa ko to te ava ara te ke ale to to se pe ke te te ale te te ve te te me ne e ke ma e te se ko to po ya do wa shi pe e te ke te ve te politika me ana da ta
И каква я та ося ко тюбо реши бедяде, я каква реале че са море, ти те се каре ти бия во тах я бия лектия. И в хаба оле ти ба ато то са би, але каче амани ха, хявари ти те се каре ти, але ше та то са то то са би, я воре ти бе, ева ато то я покате, ави ато то са бли ти баре ти хамани ана. И хамиляр са та ви лети су тури и боре, ти ба лекити ти пасе ти джу су тури ти ба хи бария мани нене. И хемани енда са кали ту да аша баде, ди келе че баре ту то се ги ти ба ери ти те се кари ти бария да хам. И в хамия нале ти ки ба о то са ба ри боле ту куа ти ти се ба ди те ле че кера ти те ва ста. И в хода та са, и боре ли ти ти ба а ту туре ба каня, и ти ка ба я та ти алет. И хемани ни е са ту куру ти ва о ле чо ба я боре ти ба а ти я ба. Обхвамани аз са бодо да и пахли дева да даре джаба ня махна ня ляги дете и ари дете и кали дете са то то са дике бария каши та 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 пи я лети ги ва дете и пахли ма о да да аз угаре а де ай са така ли е па лети ва ше те кори джаба ли дете ста ма ня дева те аре те ге да ца фа я обхвамани из авари да тас Моя тия са та лига вора душа обияле тя, а моя рата са кеда въяле тигера пия вата, Воля чита я лети я ваяте, и мара ти да са те ги варати, и мари ти са и те дева я лети, и вебе я лочо от аба или гуру то бе сама и геди ти ви лети ги, и ги воля ти вара, вода асам лети ки бати баса мону то ти са бати лети ки ба. И хапа я алшта я бари воса мора то до ве кули ти пе ауру то пе яр ко то че ли кури ти пе леки ти тети си кому ти яру ти ко Воде ке бара та пали ти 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 се кари ма хане не а се кари ти ара че та ли ти ке деба я те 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 И ке бари а де то то со то кули ти по ара та са бари та вали мо гаре ти па ай де и де и ле ти ко де бай ли се боли ти ке бая Вохе не е те а са та Вохе не е те ке бача о де Или ке ба я бора та пе я ба а да ли се умоли обда ово е те бари те ма И мухани ти аса ти бали ти кери ти тесе ту ту са ти ру боли ти ти ари ти. И ки бали ти бали ти ба аса ти кери ба па де ти са мара да са ва да ти ба я ли ти ба. У хата и са куру ту ва ти ба ай са ва а ти я ли а ту ки ма а ту о и са о ти ки а ли ти ти ле са ба и ли ти ки ти аса ва ру ту ки ба ре ти ки да. О ка и ти ли ти а ту ку ту ти са ма а ти ки ли чу чу ба ти ба ли ти ки ти ба а ту ту ли а ли ти ки ти ба ба ти ки ли ти ту ху ni ma ya ni ti Mohenni, aivan, että se on tuo vuorelliska, tuo se, että pariska, että vuorelta, vuorelta, valitti, riittävä. Verran saa varjata, itse asiassa ei kutua se puoleteita, mikä tuossa tuossa liitti pahjate, eikä vain jäädä, tuossa kun liitti vuorelti pahjate, ja se kun liitti vuorelti, että te, fuadete, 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 se kerti vaadete, liitti pahjate, Hoitikin massalikin, hoitikin paljon valitit teistä kriitiä. Hoitikin valitit pari pahana nanessa. Itse kuori teistä vajata. Vore viata. Kalit viata, se puhuta, sutukota, vorapa, omana, ananika vajama. Nihitä, isi titi jäsa, tu, ei, teki te taas. Vareta. Uu, se teki leti pari taas. Eikä pahit taas, tu, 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 Вие вероятно видяхте, че вече публикувахме записа от нашия семинар. Ако не сте го гледали все още, гледайте го. Това е само първата част на нашата среща-семинар
с Иван Тодоров, изследователя на водата. Там ще видите невероятните му снимки на водата. Там ще си отговорите на много от вашите въпроси, които задавахте и преди. Ще чуете и много нови, интересни, изключително интересни неща за новото време, за това, което се случва с нас и предстои да се случва. Ще чуете и посланието, което излезе през моята уста, чрез езика на душата и което може да намерите в YouTube канала ми с снимката на златистия портал Окото. Снимката, която се появи във водата, която заредихме с език на душата. И посланието, което протече на чист български език, което Иван Тодоров използва в своята книга, за което аз съм изключително благодарна и много щастлива, и което той лично прочита в края на семинара, всъщност на неговата част, това на записа се намира някъде към 56-та минута, там нататък. За съжаление, втората част от срещата семинар няма да бъде качена в платформата на портал 12. Това е частта с моето участие, с медитацията, която направихме с езика на душата, с зареждането на водата, с обясненията на Иван Тодоров, какво означават жестовете ми по време на медитацията и когато говоря езика на душата. Няма да бъде качена в платформата на портал 12, защото те го смятат за духовна практика, а тяхната политика е да публикуват само лекции, но може би това е по-добре, може би не е нужно твърде много хора и хора, които са абсолютно незапознати с този език, да попаднат на него. Това може да ги обърка, може да предизвика всякакви реакции. Аз лично не съжалявам, но аз ще имам този запис. Все още не са ми го изпратили. Портал 12 действа много бавно в този случай. Но когато ми изпратят втората част, аз ще публикувам този запис в YouTube канала си и съответно ще ви изпратя линка тук в групата, за да можете и вие да го видите и да присъствате буквално на тази магия, на това вълшебство, което се случи тогава на тази среща. Благодаря ви, че сме заедно още веднъж. Благодаря ви, че споделяте моето добро настроение. Аз наистина съм в изключително добро настроение. И независимо колко е добро настроението ми, когато застана пред вас и вляза в този монолог и в този разговор с езика на душата и не само, моето настроение още повече се подобрява. Аз, както виждате, винаги се усмихвам. Благодаря ви за това, че ме усмихвате, че вашето присъствие отвъд екрана ме кара да се радвам, да се чувствам от дома си, да се чувствам сред свои. Пожелавам ви прекрасна вечер. За тези от вас, които все пак се заинтригуват от възможността за участие в мрежовия маркетинг, може да ме последвате, изпратете ми покана за приятелство в моя личен профил, който аз съвсем наскоро промених изцяло и лиших профила си от лични снимки и преживявания, семейни и всякакви такива. Много насочих изцяло в посока на служене, на създаването на този бизнес. Бизнес, който аз продължавам да смятам, че е изключително ценно средство да помагам на другите. Така че всеки от вас може да се присъедини, да ме последва в профила ми. Когато ми изпратите покана, аз ще ви приема там за приятели. А от вас се иска да натиснете, да кликнете върху бутона Следвай ме или на английски Follow me и след това да натиснете See first или Да виждам първи. Така че всяка една публикация, която аз поставям там, да може да достига до вас и вие да се информирате. Зная, че не мога да накарам никой да поеме по този път, няма и нужда да правя това, но ако вие го харесате, ако харесвате това, което правя, сами ще ме намерите. Благодаря ви още веднъж. Нека се хванем за ръце и да правим нещата заедно. Спокойна нощ от мен. До следващия път.